из Фейсбука съм Бикелбеге и днес... Не знам какво правим. Не, шегувам се. Така, преди да започнем това видео, за вече сме го започнали, само да благодаря на всички, които стигнахме 40 абоната. Благодаря много на Стефака. Много ти благодаря. Сигурен съм, че заради тебе ми се абонираха от твоите стримове. Много ти благодаря, Стефак, страхотен си. Надявам се всички, че да отидете да се абонират на Стефак, защото е много як ютубър, прави много як видео. Може би също и наш и последния ни стрим, в който вече се чувам много добре. Така, обаче не знам с кого да го отпразнувам. Напишете ми в коментарите, кое сте да направя за 40 абоната. Но така, може да ставаме за четвъртия комикс. The Farming Gods. Може да се абонирате за канала на Куру да Артист, Think Tank, може да подкрепете. Аз лично съм абонирал и много му харесвам работата. Някой ден дори мога да му стане член и в Patreon да му дам пари, да не знам. Е много ми кефи този човек, така. Тук обяснява он, тук пак обяснява он, тук пак обяснява он, тук пак обяснява он, тук ето взима измерението. Което изобщо знам защо го показва, а да, защото те са вътре. Тук между доктор Живаго виждаме и он е там другия от Дани Фантома. Така, между тук той може така да си ги сменя. Е така да си просто да ги поставя и ги виждате там различни части на животните, което е много яко. Ето ги. Тук се запознават. Между другото, само да кажа, че тук не стават изобщо интересни неща. Просто е нещо като там да се запознаят с идеите, дърба, сочи дърба. И буквално повечето неща са някакви дрънканици. Тук тези имат гръб за информация и нещо такова. Чай за информация ли беше? Information, да. Тук пак разказва. Между сега тук искам само да ви приготвя за една много крепи сцена на Бентен. Ето тази. Той най-накрая успя да го победи. И мисля, че тук да открита на университет. Добре, значи ще спомня и си бас, аз много не го почитах, просто... Защото не казаха кой знае какво всъщност, почетох го малко, ама... Тук го заплащам, това след ми беше малко... Еми, беше само за да покажа колко силен може да е. Тук описват злодеите, доктор Живаго. Така, for expection, биология. Тук биография и там нещо, колко пише... Които ви са от the base of... Тук за зима, тук... Абе, като ви може да почитате всичко. Така. И аз, така... Много ми е странно как просто е така някакво... Някакви рандом думичета. Така. Звучи забавно, значи. Харесваш червено? Всъщност, да. Добре. Тоест, какво харесваш? Как се провеждаш това, бе? Ага, бе, кажи, как се казваше. Перфектно ми седи или не знам как се казва това. Но за това беше края на комикс. Между знам, че почти за той има нов костюм, защото Крул Дарк се е изморен само да прави перината му и всичко. Понеже той е наистина сложен костюма му. И това мисля, че му отива перфектно само да няма перина, но сигурно той затова Крул Дарк се спрят. Ама това беше комикса всъщност, доста кратичък, не очаквах да е някакъв такъв, но... Да, нищо ново, обяснение пак за героите и така. Така, пишете в коментарите, пишете ми в коментарите, колата да... Какво искате да правите, че се абонирате? Не забравяйте се да се абонирате за Стеф Шамара, пак ще го кажа. Не забравяйте се абонирате. Абонирайте се. Да се назвам камерата. Забравяйте 100 абоната, пича. Пожелавам много всичко това. Ако искате, може да кажете и на приятели, ако се интересуват от такива неща, да се абонират на Стеф Шамара. Много му благодаря за всичко това. Ще сте абоната и така.
Ajde, aj objavaj getobege i to beše moje tu super kratko video. Ćao. Ćao, čao.